Тя тая врата не се вижда. Обратно! Добре! Тързо, ти напред! Ложи напред! Напред ложи! Така! Къде си лям да гоня топките с Дани поне? Сам! Илия! Илия!
стига, ей, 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 престани, бе. Ай, престани, ще изкараме. Ай, лежа, че тук събрани само. Ей, ля, няма повтарям само, момче. Натопи още. Още. А там. Сам, сам. Сам. Играй дрибъл напред. Дрибъл напред. Имаш, избирай вече. Пукаре, пук сам си, Терзо отвори, Терзо имаш, имаш Терзо. Оле, спорта, влез на вътре или бе, добре. Дай му бе, пойми я, дигай, влез на вътре, пойми я, дигай, дигай я. Yeah.
Обратно играй, обратно! Запушили са и ушите яко всички. Давай, Ля! Ля! Утай някъде, Ля! Имаш флагове!